Здравейте! Ще ви споделя набързо за пробиотиците, какви са разликите и за какво да се оглеждаме, когато си купуваме пробиотики. На първо място, пробиотиците са изключително мега важни за нашето цялостно състояние на тялото. От една страна за имунитет, от друга страна за усвояване на храните, които си хапваме и съответно оттам усвояването на всички витамини, минерали и неща, и протеини и така, които взимаме от нашата храна. От втора страна, кое е важно да знаете за пробиотиците? Всеки пробиотик си има щамове. Различните щамове са различно полезни са едно и като цяло за бифидус. Бифидус и ацидофилус са щамовете, които са много важни. Бифидуса е за дебелото черво, а ацидофилус е за тънките черва и пикочополовата система. Когато има малко пробиотици, полезни бактерии в нашия организъм, лошите бактерии, болестотворните бактерии много по-лесно се развиват, много по-бързо се развиват, защото няма войници, с които да се справят. Това е като армия нашественици срещу малка армия, която защитници. Колкото повече пробиотици имаме, толкова по-лесно те се справят с болестотворните организми и бактерии. Това от една страна. И втората страна е, че хубаво е ежедневно или поне няколко дена в месеца да си добиваме допълнително пробиотици. Защо? Защото в крайна сметка, като всеки жив организъм, и те умират и съответно трябва да имаме нови, за да се справят да си поддържаме така и високи нива на полезни бактерии, за да се справяме с неполезните. Ако имаме ниско ниво, особено поради различни причини, пробиотиците умират от антибиотици, от алкохол и цигари, тютюнопушене, от някои лекарства, но като цяло след прием на антибиотик е много важно, даже не е 14 дена, 2-3 месеца поне да взимаме пробиотик, който да възстанови чревната флора. Чревната флора, червата не са прекрасна тема да си говорим по принцип. Не свързваме ги с някакви неприятни неща. Обаче, това е мега важно. И понеже е мега важно, аз си говоря на тази тема. Чревната флора трябва да е в баланс, за да може да се справяме с различни неща. Да усвояваме храната също много по-добре. Как може да разберем, че нещо не е наред? Първо, ако сме изпили много лекарства и нямаме особено антибиотици и не сме пили пробиотик след това. Пробиотик, говоря за 2 месеца пробиотик минимум. Не 14 дена. Това е едната причина, поради която можем да си помислим, че имаме нужда от пробиотици. Втората причина е, че ако пушим, и то пушим много години, тогава също се намалят, особено в пикочополовата система, се намалят полезните бактерии. Алкохол отново. Алкохола ги убива и освен това, тези неща не ги усещаме, че имаме проблем, но какви може да са симптомите? Болки в корема, проблеми с пикочополовата система, цистити, бъбреци, проблеми с бъбреците, бъбречни кризи, бяло течение при жените, цистити и такива неприятни усещания, гъбични инфекции чести, по отношение на дебелото черво, проблеми с стомаха, като или запек, или диария, често, също така подуване в стомаха, какво друго, киселини също. Тези неща са като симптоми на това, че имаме недостиг на полезни бактерии в нашата храносмилателна отделителна система. Това е така накратко за ролята на пробиотиците, как можем да разберем дали имаме нужда.
За последно ще кажа Bifidus и Acidophilus са два различни пробиотика. В много пробиотици ще ги видите заедно като комплекс. Проблема е тогава, че не се усвояват много добре, защото Acidophilus най-добре се усвоява сутрин на гладно 40 минути преди храна и кафе. Сутрин на гладно. Bifidus от своя страна обаче обратното. Трябва да е вечер, преди лягане, поне час-два след хранене, да се пие точно преди лягане с малко водичка или с половин чашка вода, зависи как се чувствате комфортно, и да може цяла нощ да не се пие вода, да не се яде и така да си се заселят, да имат цяла нощ да се заселят и да стигнат до дебелото черво. Ще ги видите заедно, тогава не се усвояват много добре. Затова и Aquasource са ги разделили в две различни капсулки, два различни продукта, защото това е най-доброто за усвояването на щамовете вътре. Благодаря ви много за гледането. Ако имате въпроси, пишете ми и приятен ден!